Подаването на годишни статистически отчети в информационна система Бизнес статистика отнема месеци на счетоводните кантори, обслужващи много фирми. Използването на NSE асистент е решението, което може да ви спести рутинното преписване на числа в многото справки, които се попълват. Потърсете nseassistent.bg и създайте профил с вашия имейл адрес. Меню Справки зарежда всички справки на статистическия отчет във вида, в който изглеждат в Бизнес статистика. Тук е мястото, където указвате на системата как да разчита данните от вашите Excel файлове. Системата предоставя готови настройки за някои счетоводни софтуери и е достатъчно да изберете името на вашият счетоводен софтуер. Прилагате неговият шаблон и при следващо отваряне на справката ще видите заредени готови настройки, указващи от коя клетка на Excel файла се прочита стойността за всяко едно от полетата на статистическите справки. Освен четене на готови стойности от Excel, NSE асистент ви предоставя възможност да добавяте формули. Ако вашата счетоводна система не прави пълен експорт за статистика, може да си експортирате оборотната ведомост и да настроите за всяко едно поле от кои счетоводни сметки да се изчислява. Ако ползвате еднакви номера на сметки за всеки клиент, ще можете да преизползвате направените настройки за всички ваши клиенти. Тоест, настройвате веднъж, използвате многократно и за всички фирми, които обслужвате. На страница на NSE асистент сме предоставили ресурси за ваше улеснение. Там ще намерите някои кратки видеодемонстрации, както и линкове към пълната документация. Разгледайте първи стъпки за бърз старт или пълното ръководство за работа с системата. Попълването на отчетите в Бизнес статистика е възможно с използването на разширение на браузъра, което се инсталира от тези бутони съответно за Chrome браузъра и за Edge браузър. Инсталирането е лесно и не изисква технически познания. След инсталирането добавката NSE асистент е налична в горния десен ъгъл на браузъра ви. Влизате с Бизнес статистика с вашият електронен подпис, отваряте разширението на браузъра, влизате с потребителското си име, за да получите достъп до вашите настройки. Избирате файл със списък всички фирми, за да се заредят вдясно на екрана в NSE асистент, след което за избрана от вас фирма прикачате отчета, оборотната ведомост и справка труд от програмата. Проверявате дали данните са прочетени правилно и валидирате и стартирате попълването. Започва автоматичното създаване на нов отчет за избраната фирма за миналата година. Ако такъв отчет вече е създаден, то той се отваря за редакция и се запазва, след което се преминава към списъка с справки, заредени в Бизнес статистика. NSE асистентът сам отваря справките една по една и попълва стойностите, прочетени от Excel файловете, съгласно зададените от вас конфигурации. Справките се попълват, запазват и затварят една по една. В случай на въведени недопустими стойности за полетата, които не позволяват запазването да стане успешно, справката остава отворена на екрана с попълнени данни, за да може вие ръчно да коригирате числото и да запазите справката. Докато работи NSE асистент, ви препоръчваме да не отваряте и затваряте прозорци на браузъра, за да може процеса по попълването да приключи успешно и да не губи фокус от справките, по които работи. Попълването може да се прекрати, ако затворите страниците, които разширението на браузъра отваря. След приключване на попълването за дадена фирма, си валидирате отчета, коригирате ако има грешки и подавате. Използването на NSE асистент не ви отменя от отговорност да проверявате и валидирате отчетите, а ви спестява времето за ръчно въвеждане на числа в десетките уеб форми с множество редове за всеки ваш клиент. В същото време NSE асистент не ви отнема контрола. Имате възможност да променяте и поправяте попълнените отчети преди да ги подадете. Можете да настроите и тествате системата спокойно за една от фирмите, тъй като при регистрация получавате безплатен лиценз за автоматизирано попълване, който е валиден до следващата година на датата на регистрация. Ако се интересувате и от други инструменти в полза на счетоводната дейност, може да се присъедините към Facebook групата Иновации в счетоводството.